Здравейте, възлюбени в Господа, братя и сестри! Вие гледате видеопоредицата 5 минути за вярата. Аз съм отец Симеон Николов, свещеник от Българската православна църква. А това е петият епизод, в който продължаваме да изясняваме основни понятия, свързани с нашата православна християнска вяра. Както вече казахме в предишния епизод, символа на вярата е бил съставен поради необходимостта да се състави кратка, но пък достатъчно пълна обосновка на християнската ни вяра, или с други думи казано, кратко изложение на нашата вяра. В какво ние християните вярваме. Това се наложило да направят отците от Първия и Втория Вселенски събор, проведени съответно през 325 и 381 година, които били свикани поради появата на две ереси, тази на Александрийския свещеник Арий и онази, която разпространявал Македоний. Тя пък била причина за свикване на Втория Вселенски събор, за да знаят християните в какво точно се състои тяхната вяра. Отците от Първия и Втория Вселенски събор, проведени съответно в Никея и в Константинопол, или както е известен Цариград, създали Никея от Цариградския символ на вярата. Символа на вярата е още израз на вярата на вселенско равнище, т.е. всички ние, членовете на църквата, вярваме по един и същи непроменим начин. Символа на вярата е намерил своето място и в най-голямото съкровище на църквата. Това е Светата Божествена литургия, като се казва от всички присъстващи заедно, непосредствено преди началото на сърцевината на литургията. Това е Евхаристийния канон. Ще говорим подробно за литургията в следващите епизоди. Ще изясним всички понятия, всичко, което е необходимо и възможно да се знае от нас, хората, за нея. Светата Божествена литургия. За удобство, символа на вярата е разделен на 12 члена, които ще разгледаме в този и в следващите епизоди. Първият член на символа гласи така: вярвам в един Бог Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Още първите думи свидетелстват за това, че нашата вяра е монотеистична. Думата монотеизъм идва от гръцки език и означава, че ние вярваме в един Бог, за разлика от езичниците, които вярват в много богове. Знаем за древногръцките, за римските богове, за религията на древните египтяни, а дори в днешно време в Индия и в някои други части на изтока имаме все още примери за политеизъм, т.е. многобожие. Какво означава за нас да вярваме в Бога? Означава да имаме жива увереност в Неговото съществуване, свойства, действия и да приемаме с отворено сърце и душа това, което Той ни казва чрез изворите на Божественото откровение. Вече казахме в предишен епизод, че тези извори на Божественото откровение са свещеното предание, което църквата вече от векове пази в недрата си, а също така и свещеното писание, т.е. Библията, както сме свикнали ние да я наричаме. Това са свещените книги на Стария и на Новия Завет. Като вярваме, ние казваме, че вярваме в един Бог Отец. Но трябва да знаем, че това не противоречи по никакъв начин на троичността на нашия Бог. Той е по същество един, но с три лица. Бог Отец, Бог Син, Бог Свети Дух. Това, братя и сестри, не означава, че вярваме в три различни Бога. Трябва да знаем, че и трите лица на Света Троица, т.е. на Бог, имат равно божествено достоинство, тъй като са лица на един и същи Бог. Не бихме могли, невъзможно е да осъзнаем какво точно е Бог, тъй като това е непостижимо дори за ангелите на небесата, които знаем, че са по-висши духовни същества от нас. Ние, християните, можем само да бъдем щастливи, че чрез Божието откровение, чрез Божественото си откровение към нас, Бог ни се е разкрил и ни е дал да знаем за Него това, което ние, човеците, е възможно да разберем. Защото огромната част от познанието за Бога не е дадено на нито един представител на Божието творение, нито от този, нито от отвъдния свят. Никой не може да осмисли да разбере какво е Бог. Бог е непознаваем в голямата част от себе си. Ние знаем само това, което Той е решил да ни разкрие.
Казахме, че Бог е един по същество, но тройчен по лица, Бог Отец, Бог Син, Бог Свети Дух. Тази догма е трудна за възприемане от нашите съзнания, но как искам да я разберем, след като ние не можем дори да разберем състава на собствената си душа, която е създадена по Божия образ и подобие. Нашата душа също се състои от три неща: от ум, чувства и воля. Можем ли да си обясним тайните на собствените си души, че да искаме да разберем тайните на Бога? Не е възможно. Много обаче ми допадна един разказ, в който главен участник е свети Константин, Кирил Философ. Това е братът на свети Методий, с когото, знаете, заедно съставят нашата азбука. Той разговарял с едни сарацински учени, които го запитали така: как вие, християните, казвате, че Бог е един, а го разделяте на три божества: Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух? Свети Константин отговорил боговдъхновено така. Казал: Отец, Син и Свети Дух не са три божества, а трите лица на единия Бог. Погледнете към Слънцето, им казал той. В него има неизменно съчетани и неделими три неща: кръг, светлина и топлина. Това обаче не разделя Слънцето на три слънца. Имаме едно Слънце, което едновременно и неделимо представлява както кръг, така и светлина, така и топлина. Така е при Света Троица. Тя е Троица единосъщна и неразделна, така да казваме ние в богослужението. От Бог Отец предвечно се ражда Синът, а Светия Дух изхожда от Отца. Но те не са три отделни божества, а един Бог с три лица, с една същност и са неразделими. В първия член на символа на вярата, освен че вярваме в един Бог Отец, казваме, че Той е Вседържител. Това означава, че Той със своята всемогъща воля поддържа и управлява цялата Вселена. Вярваме също така, че без Неговата свята воля или без Неговото премъдро допущение, т.е. допускане нещо да се случи, не може да се случи нищо в нашия живот. Изповядваме още, че Той е Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Че Бог е Творец на небето означава, че вярваме, че именно Той е сътворил невидимия свят, който населяват ангелите, създадени от Него преди човека. Вярваме обаче, че Бог е създателя и на видимия свят, земята и всичко, което е достъпно за нашето чувствено познание. Това уточнение е било много важно да се направи от светите отци, защото са съществували ереси в миналото, които са изповядвали, че видимия свят е създаден от дявола, а не от Бог. Една такава ерес е богомилството, което се е ширило много по нашите земи. В следващия епизод ще се спрем на втория член на символа на вярата, в който се казва, че вярвам и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Божието благословение и милост да бъдат върху вас.